Добро утро, дами и господа. Краси Марков е на вашите екрани. Не знае къде се намира, обаче знае къде отива. Защото отиваме с бате Георги, с който записвахме подкаст, който ще ви излезе тук горе, да посрещаме изгрева на Черни връх. Това от много време искам да го направя. Ето, аз съм на място на срещата. Георги обаче го няма. Това е защото аз винаги съм точен, както бате Ванко Скот казва. Защото се разбрахме 5 часа да се чакаме тук на Петрола. Аз станах в 4, за да мога да запиша всичките кадри, които вие вече сте видяли. Си направя едно кафе, нищо не съм ял. Това не е лоша идея, ще влеза в Петрола да си купа нещо. Защото все пак в планината не е много добра идея да се ходи без никаква храна. И се надявам през това време бате Георги да дойде. Вече цивката тръгна. Нищо, че не е чак толкова студено. Аз така се пота, защото той ми каза: облечи се, утре ще се усеща студено. Ние на Мусала, гещче, извинявам се, не измръзнахме. Какво остава тук за Черни връх? Черни връх е като сега отива до Лидъл. Там е Лидъл. Да видим какво е на бензиностанцията толкова рано сутрин за такива като мене. Опа! Его бате Георги. Да, от другата ще страна ще. Георгос! Краси! Опа! Какво става, бе? Его бате! Точно обяснявах, че гледам всеки път да съм точен, защото аз винаги съм точен. Знам. Да. Си единствения ми точен приятел. Мерси. Нямам други точни приятели. Ти си поредния, който го казва. Нямам други точни приятели. Какво става, Георги? Най-добро утро. Държи. Така. Наспа ли се? Аз се наспах, ама ти викаш ще е студено. Аз се навлякох и в момента ми е топло, вече се пота. Сега ти е топло, бе. Приятно, да. Абе, горе ще си Аз сега го Горе ще е гледах. хладно сигурно, Аз да. сега го гледах и си го дават, защото има лек полъх и Нали? си го дават минус 10, минус 12. Супер. Ама то, в смисъл, ние като ходиме, няма драма. Да. Е, така започват страшните филми. Без светлина в гората, на вятър, нещо ти светва в очите, протичва и следиш там в крастите се скрива и да, сценариите после са ясни. Ще трябва малко наистина така да си свети, защото иначе не се виждам. Ето го. Аз съм наистина жесток аматьор. Забравих си щеките, забравих си статива и разлях кафето в колата на Георги. Георги, извинявай. Няма да ти дам пари за автомивка. Ети щеки. Дали ще ми трябва? Вземи ги за всеки случай. Да има, добре. Че нагоре е байрак там, като захапеме преди върха точно. Добре. Мога да трябва. Чакай само секунда да си сложа ръкавичките. Геш, искам да издишаш един път на фона на челника на slow motion, чакай. Ще стана много яко. Right! Come on! Сега пуснем тук, защото ние си тракваме вата. Обаче ето Георги е професионалист, виж сега къде си носи камерата, аз си нося в ръка с струшената ми горила поп. Аз сега ще ти разваля изненадато, но такова ще ти подаря за рождения ден. Damn, baby! Съм се замислил от много време, че... Защото знам, че нямаш. Нямам, да. И затова си викам, аз това е знам, готино. аз какво ще му Това подаря. е Соните, нали? Чакай, искам да го Това е пипна само. Соните. Злато. Айде Къде ни техниките отиде? да ги настроим, Айде. че без да има трак не се брои. Да, не сте били, ако не е имало Не. трак. Да. Ако не е в Страва, също не се брои. Така. Добре. Да видим сега къде ще ме водите. Така, ще влогвам с челника в обектива. Така се влогва. Така се влогва с челника в обектива. Да не се вижда нищо.
Леле, гати вятъра. То сега задуха още повече, бе. Ще ходим ли? Ай. Ще ходим, че ни отвя. Много зле става. Его слязохме го. Даже не е толкова... Даже почти не духа тук, чак ми е странно са. Като не духаш. Георги се е приготвил чайче. О, да, сега ще си слушай, зелен чай с лимон и джинджифил. Това са само будинки. Само това за свежест. И сега си отворя една морена на фона на това. Беше много яко. Ево. Много яко беше, да. Мерси. Мерси, че ме надъха, защото сам нямаше да моля, как за нищо. Да. Но това е важно да надъхаш. Някой. Да надъхаш някой, да. Обаче определено не е много добра идея да се идва без хора, които нямат подготовка. Тук вие имате подготовка, така че... Имаме, да, ние сме си го качвали, ама... Да, аз затова се доверявам на услугите на Георги. Няма да му платя, ама все пак. Ще платиш на тура. Да. Я отвори тази каляска. Еми толкова. Черни връх не беше много гостоприемен днеска, но ще го повториме. Георги ще ме води на някакво друго място с някакво много специално романтично дърво. И така. Специалното дърво. Специалното дърво. Да ми покаже дървото, да. Голямото дърво. Аре, абонирайте се за канала, харесайте видеото и да, ще се видим на дървото. Евентуално. Малко е кристализирано. То и аз кристализирах, това вятър.